оставяме настрани празничния ден, но за момент само. В много по-малък мащаб, както ви казах, ще поглеждаме днес към злободневието. Няма как обаче да пропуснем новината, която дойде от Агенцията за национална сигурност, която експулсира трима чужди граждани заради дейност срещу интересите на България. Става въпрос за граждани на Русия и двама граждани на Беларус. Един от тях е предстоятелят на Руската църква в София, архимандрит Васян. Другите също са духовници. Какви доказателства има срещу тях? Благой Цицелков работи по темата и сега ще видим неговия репортаж, след което ще влезем в един бърз анализ тук в студиото. След сутрешната служба в Руската църква, архимандрит Васян Змеев и двама служители в храма са били извикани в миграционната служба в София. Там им е казано, че представляват заплаха за националната сигурност на България и трябва да напуснат страната днес, разказаха служители на храм Свети Николай, но не ни допуснаха в него. Зад заключената врата се оказа и руският посланник Елеонора Митрофанова. Докато не си тръгнете от тук, ние ще останем тук. Не искам с вас да говоря. Не искам да говоря, защото по-ниско от това дъно никой не е падал. По-рано руското посолство излезе с позиция във Фейсбук, че са възмутени от факта и формата на взетото от българската страна решение. Според тях е очевидно, че сегашното ръководство на България си е поставило задачата да разруши не само обществено-политическите, културните и хуманитарните връзки между двете държави, но и да скъса отношенията между сестринските руска и българска православни църкви. Политиците в парламента разчетоха ситуацията така. Руската православна църква и голяма част от руските духовници се изказват като политици, а не като духовници. И това не е редно. Българската държава оценява рисковете си и вече действа при първи сигнали, когато се вижда, че чужди интереси почват да влияят на националния интерес. За Възраждане това е контролирана атака от Съединените щати. За мен това е една партенка, която е някакъв пореден опит да се настрои в общественото мнение. С интерес очаквам да чуя какви ще бъдат аргументите по-в детайли. По неофициална информация, един от експулсираните служители е клирик в храма, а другия – кореспондент на Русийска газета. И така, продължаваме темата сега с журналиста Валерий Тодоров. На пряката ни линия Йордан Георгиев, главен редактор на сайта Доксология Инфоньюз. Здравейте на двама ви, господа. Здравейте, честит празник. Чудесно. Честит празник, да. Вижте как щях да пропусна. Благодаря за напомнянето. Казах и на нашите зрители, няма как да, макар и за по-малък отрязък от време, да обърнем внимание на водещи теми, една от които е именно тази. Господин Тодоров, давам ви думата първо на вас. Руски духовници, застрашаващи националната сигурност, твърди ДАНС. Видяхме и реакцията на посланика на Русия у нас, Митрофанова, която размаха пръст, наречени, че сме стигнали до някакво невиждано дъно и така нататък. Каква е вашата така равносметка от тези две обстоятелства, които ви обрисувах току-що? Вижте, тъй като става дума за операция на Тихия фронт, прекалено шумно се извършват у нас и аз мисля, че трябва в по-спокойна обстановка да се изяснява какво се е случило. Разбира се, всеки чуж гражданин, който нарушава статута на пребиваване или извършва действия, които са незаконни на нашата територия, подлежи на санкции. Друг е въпросът кога, как се посочва, по какъв начин става експулсирането. Разбира се, мога да тръгна с известно предубеждение към това, което в момента се случва и начина, по който се случва, защото ми прави впечатление, че винаги, когато така се появи политическа криза, ние ловим руски шпиони, експулсираме ги. Възниква въпрос, ако те са наблюдавани и действително са извършали противозаконна дейност, защо именно сега? И със съзнанието, че ако изпратим един шпионин, могат да ни върнат двама, нали така? Става дума и за духовници, също един става дума за настоятеля на руското придворие в България. Доста да ви попитам иначе. Има данни за дейност срещу интересите на България. Трябва или не трябва да се експулсират чужди граждани? Не е ли адекватно действието от страна на Държавната агенция национална сигурност? Зависи как се степенува действията. Може да се връчи нота, може да се направи предупреждение, тогава да се мине към експулсиране. Все пак да не забравяме, че настоятеля на руското придворие, той е упълномощен от
Руската църква да координира и Македонската. Знаете пък, че в Македония той беше обявен за персона нон грата, така че тук има известно степенуване, но степенуване в международен план. Сега, ДАНС се позовават на още проверки и разследване от тяхна страна. Придобити са данни за действия на посочените лица, свързани с реализацията на различни елементи от хибридната стратегия на Руската федерация за целенасочено оказване на въздействие върху обществено-политическите процеси в Република България в полза на руските геополитически интереси. Господин Георгиев, присъединявам ви към разговора. Дайте да влезем в конкретиката. Каква е тази хибридна стратегия и какво може да допринесе за осъществяването й един духовник на територията на чуждата държава? Здравейте от мен. В действителност, за някои, нали, слушайки политическите изказвания на определени политици, особено от Възраждане, който каза, че по никакъв начин един духовник не би допринесъл и би застрашил националната сигурност на нашата страна. Това не е вярно. Значи, важно да се уточни, че споменатият духовник архимандрит Васян Змеев е служител на отдела за външни църковни отношения на Руската православна църква. Това е дипломатическа служба на Руската православна църква, пряко подчинена на Московския патриарх. И в пълно взаимодействие с Руското външно министерство, както и службите на Руската федерация. Така че този служител съответно е част от така наречената хибридна война на Русия срещу света, тъй като си спомняме, че Европейският съюз и различни западни държави наложиха редица санкции и ограничения по отношение на руската държава, като че ли остана незасегнат въпроса с религиозната сфера. Именно там Кремъл действа и тя е част от хибридната война. Дайте да разкажем това конкретно. Да. Как се извършва и се осъществява тази стратегия? Конкретно в два аспекта. Значи архимандрит Васян Змеев има задача, нали, в църковен план в Българската православна църква е да настройва български архиереи, т.е. митрополити, както и свещеници, които да обслужват руските църковни интереси. Пример, непризнаване на автокефалията на православната църква на Украина, която получи томос от Вселенския патриарх през 2019 година. Това е една от причините, както посочват самите руснаци, за започване на инвазията в Украина. Именно тази автокефалия. Това е част от тяхната пропаганда. Тоест непризнаването от българска страна, нали, създава една дестабилизация в рамките на самата православна църква в световен аспект. Това е едно на страна. Друго, определени български архиереи, които са част от тази руска схема, приемат или не приемат съответно решение в Светия Синод на Българската православна църква, които са част пак от тази хибридна война и които обслужват интересите на Кремъл. Именно архимандрит Васян имал задачата чрез чести срещи с определени архиереи от Българската православна църква да им поставя определени задания, които те трябва да изпълнят, така че Българската православна църква да стане също част и инструмент на хибридната война. Вие, само искам да попитам, понеже ни говорите много любопитни неща, да, това звучи като една от правдоподобните хипотези за дейността, защото нямаме подробности, за съжаление, повече в какво се изразява осъществяването на тази хибридна стратегия. Вие откъде имате тази конкретика? Аз имам тази конкретика, първо, защото се занимавам с тази тема от години. Второ, нали, аз съм вярващ, член на православен християнин. И съответно имам и контакти с, може да се каже, с свещеници. Имате си източници, от ваши източници стига до вас тази. Имам си източници, анализи. Просто съм убеден в това, което говоря. Дори съм бил и свидетел на определени разговори. И конкретно с архимандрит Васян Змеев, дори съм имал два пъти вербален сблъсък с него. Не лично като приятелски отношения, просто сме се засичали на определени служби богослужения. Дори един път имахме, може да се каже, един вербален спор. На тема? Точно по тези въпроси. Да, аз лично му заявих, че той е агент на службите и просто да престане да обработва нашата църква и да се опитва да създава
интриги между Българската православна църква и Вселенската патриаршия. Защото всички брожения, които има Българската православна църква с Вселенската патриаршия, именно идват от Москва. Това също е част от нейната стратегия. Разделя и владей. А това също се насочва и към църквата в Република Северна Македония. Не случайно архимандрит Васян, както се казва, обгрижваше и тази сфера. Тоест, каквото е правил тук, го правиш и в Скопие. Там също се среща с определени митрополити, на които им поставяше задание какво да правят и какво да не правят. И не случайно, тъй като малко остава като затъмнение в българското общество, всъщност какво прави Българската православна църква по време на, т.е. архиереите по време на своите заседания. Само да ви попитам, тъй като заговорихте за Българската православна църква, ще довършите изречението си. Аз се чудя, какво е вашето усещане за реакцията на Българската православна църква, ако влезем във вашата хипотеза с всички тези съобщения от вас, твърдения като, от източници и вие като свидетел на разговори по отношение на опита да се влияе на Българската православна църква. Каква е реакцията, вашето усещане? Реакцията изобщо не е добра. Имам сведения вече за проведени телефонни разговори между определени архиереи. Изобщо не е добра, но друг е въпросът, че тази реакция в момента се обмисля как да бъде представена пред обществото. Тя може да бъде представена като малка реакция или изобщо да не бъде представена. Но в действителност реакцията е много голяма в рамките на Българската православна църква. Очаквате ли някаква позиция от Българската православна църква по повод експулсирането? Ами, очаквам някаква позиция, но въпросът е, че Българската православна църква, самия синод е разделен на различни групи, за съжаление, групички по интереси. И едните групи трябва да наделят на другите, за да излязат с конкретното решение. Добре. Господин Георгиев, на финала на разговора с вас, кажете ми няколко думи за поведението на госпожа Митрофанова, посланика на Русия у нас. Видяхме да ни квалифицира като невиждано до сега дъно. Това изключително създаде шум сред хората, не само сред реакциите на политиците. Какво е вашето мнение? Редица пъти вече се говори за това, трябва ли да бъде обявена за персона нон грата или не. Каква би била и би трябвало да бъде реакцията на дипломатите у нас по отношение на едно такова поведение? Разбира се, моето лично мнение е, че госпожа Митрофанова трябва да бъде обявена за персона нон грата, но разбира се, това мога да го направят съответните политически власти с оглед различните разследвания на службите. Тоест, тя трябва да отговаря на определени критерии, съгласно международното право, за да бъде обявена за персона нон грата. Добре. А по отношение на този църковен въпрос, именно самата госпожа Митрофанова има дейно участие в тези всички църковни въпроси, тъй като тя поддържа много тясна връзка с архимандрит Васян Змеев и те са стиковали своите позиции, как да си действа в една или друга посока. По отношение на нейното изказване, то е крайно недопустимо, но то е част от руската пропаганда. Имайте предвид, че в Русия инструментализирането на религията, подчертавам, независимо дали е православие, дали е протестанство или ислям, тъй като Русия работи в тези клонове в международен мащаб и ги използва. Какво става? Те винаги използват тази религия, за да въздействат върху хората и с религиозни аргументи, термини и обосновки се защитават в международен план по отношение на определени действия, т.е. оправдават своите действия, имам предвид, въз основа на религията. Т.е. те говорят ви за мракотесие, за падение, разбрах. Затова тя използва тези думи. Благодаря ви, господин Георгиев. Ще очакваме да ни гостувате отново. Йордан Георгиев, главен редактор на сайта Доксология Инфонюс. Валерий Тодоров продължава да е тук при мен. И слушахме заедно всичко, което ни разказа господин Георгиев. Какво мислите, господин Тодоров? Как ви звучи така подредената картина за вас самия, като човек, който следите процесите? Така подредена картината от колегата звучи много категорично. Всъщност истината е, че ние не разполагаме с достатъчно информация какви точно са сведенията, какви са доказателствата, какви са упреците. Ясно е, че духовните връзки също се използват за външно влияние.
Това не е изненада за никого. Ясно е, че има активизиране на, във връзка с войната на руските централи, които се занимават с пропаганда, с разузнаване, с влияние. Въпрос е в каква степен могат да се предявят претенции към настоятеля на руското придворие. Хубаво е, когато се преминава към експулсиране, като тук мерките са три: отказ от пребиваване и забрана за влизане в страната за 5 години, т.е. има три административни мерки срещу тримата свещеници. Трябва все пак добре да се знае повече. Разбира се, експулсирането на свещеник с такъв ранг нанася репутация върху духовните върху репутацията на духовните връзки между двете страни и на сътрудничеството между двете църкви. Неизбежно и е удар върху репутацията на Българската православна църква, тъй като тя е тази, която в случай на вредни влияния би следвало най-напред да реагира. Не е ясно дали все пак службите, които бяха така заплашени от някакъв вид реформи, по-скоро с кадрови уволнение, също не проявяват така повишена активност в случая. И като напомня, че ние рекордно изгонихме 70 руски дипломати миналата година, като част от тях пресилено е да ги наречем дипломати. Ориентирайте се към финал, да. Само, тъй като изтече времето. Струва ми се, че и начина, по който бяха експулсирани, показва едно известно престараване, което е излишно политизиране и излишно нагнетява отношенията. Смятам, че ние трябва да сме по-далновидни в случаите, когато опират до дипломация, особено до духовни връзки. Подозирам, че ще има още развитие по темата. Дали ще е през днешния празничен ден, не знам. Обаче благодаря ви за това, че бяхте тук за пореден път. Колегата Валерий Тодоров в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители,